Отче святий, праведний, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, благодарим Ти за всичко, което правиш за нас, най-вече за това и за това, което виждаме и усещаме, но и за това, което не се сещаме, не го забелязваме, а всъщност Ти поддържаш всичко в нас, и духовни, и душевни, и телесни процеси, така че да се движим, да разсъждаваме, да внимаваме. Преди всичко в Твоето Слово да внимаваме, за съжаление се разсейваме, внимаваме много в светските неща, прекалено много се вълнуваме от тях, до такава степен, че те ни обемат всичкото внимание в определени моменти. Но Те молим, Господи, смиряваме се пред Теб, Твоето величие, Твоята праведност, чистота, святост, могъщество и е невъзможно да изброя всичко, което поне се досещаме ние като човеци, а много повече представляваш Ти и контролираш и притежаваш и какво ли още не. Но Те молим, Господи, смили се над нас, приеми ни в момента каквито сме, но ни преобрази за Твоето царство, защото това е основното, от което се нуждаем. Всичко, което Ти знаеш, че се нуждаем, придавай ни го, подсказвай ни го, как сами да го пожелаваме, защото сме научили от Теб, че е необходимо нашата воля да бъде съединена с Твоята. Ние със своите волеви усилия да участваме в Твоето дело и за нашето спасение, и за спасението на нашите близки. Благодарим Ти, Господи, за всичко. Молим Те да ни дадеш внимание и разум и мъдрост да наблюдаваме и да слушаме Твоето Слово, да внимаваме в Него, да разбираме Твоите заповеди, и най-вече да вършим Твоята свята воля. Амин. Благодарим Ти за всичко. Дай ни уста, с които и духовни, и телесни, да се обръщаме към Теб, да със сърдечна хвала, да прославяме, възхваляваме и възпяваме Твоето все свято име, Боже. Сега и завинаги, във вечни векове и дори в Твоето царство да вършим това с радост и огромно желание. Благодарим Ти, Боже, за всичко. Дайте сега да изпеем някъде песен. Щом пътят пред Тебе се вие в мъгла, завей на горе тръгни, Исуса
5-6-4. Dali. A sem dovolen, če tu nemám hýža, nech se nadjávam na zlato parí, tam na nebe to zavese pridobťa, dom od Krista. Čudná reka. A zná jedna mnogo čudná reka, sa sviata celena voda, ťa ticho teče i blestíka za oca, poznávaš ti tá si reka. Tá zelená
съдържащо разпространената Библия, на която ми казаха, че има много грешки, но е много удобно да възнат и хора, като мен, могат да четат без очила. А има и лупа май вътре. А? Вътре май има лупа. Трябва да има лупа. Сега. Библията беше опакована така жестоко, че не дава да се пипа. Обаче ние сме стигнали от 6 глава от Марка и ще четем от нея и ще видим. Тия един куп учени от много говорими езици са превели най-точния превод на Библията. Така, 6 глава от Марк. Оттам той излезе и отиде в родното си място, а учениците му го следваха. И когато дойде събота, започна да получава в синагогата. Мнозина, които го слушаха, се очудваха и казваха: откъде е у него всичко това? И каква е тази мъдрост, която му е дадена? А какви чудеса се вършат чрез неговите ръце? Този не е ли търводелецът, синът на Мария? И братът на Якове и Йосия, на Юда и Симон? И сестрите му не са ли тук между нас? И те се отвърнаха от него. А Исус им каза: никъде пророк не е без почет, освен в родното си място, между сродниците си и във своя дом. Поради това не можеше да извърши там никакво чудо, освен че изцели няколко болни, като положи ръце върху тях. И се чудеше на тяхното неверие. Той обикаляше по околните села и получаваше. Като повика 12-те, започна да ги изпраща двама по двама и им даде власт над нечистите духове. И им поръча да не вземат нищо за попът, освен една тояга, нито хляб, нито рва, нито пари в пояса. Но да обуват само сандали и да не обличат две дрехи. Той им каза: когато влезете в къща, оставайте в нея, докато си отидете оттам. И ако някой не ви приеме, нито ви послуша, когато излизате оттам, потърсете праха от краката си за свидетелство срещу тях. Истина ви казвам, по-леко ще бъде на Содом и Гомора съдния ден, отколкото на онзи град. И те тръгнаха и проповядваха, че всички трябва да се покаят. Изгонваха много бесове, помазваха мнозина болни селе и ги изцеляваха. Толкова после ще продължава. Сега, искам да ви задам един въпрос. Тук пише така: оттам той излезе и отиде в родното си място. Кое е родното място на Исус? Небето. Какво казахте? Некои казал. А? Битлем. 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 Обаче тук се говори за Назарет. Битлем. Че отишъл в родното си място в Назарет. Сега няма да изкритикуваме, обаче тази Библия струваше и целия. Не дава да се пипне, да се отвори опакована много жестока. А ние днеска започваме още във първото отваряне. Ма Назарет не е родното място на Исус. А в Синодалната пише: дойде в отечеството си. Да. Ама отечеството е едно родното място. Точно и друго. Така е, да. А моето отечество е България. Аз съм роден в София. Но рода на баща ми и майка ми са от Долно Камарци. Нали? Да. Ама аз не съм от Долно Камарци, аз съм роден в София, но макар че съм от Долно Камарци, родени от Долно. Отечеството е едно, а родното, как ще е родно? Родното място е Витлеем, цял свят знае, че е Витлеем. И ето, отваряме Библията и о, на първото място, и как на първата книга, която ние реших да я употребяваме, и ето,
Вижте какво пише. И така те се отвърнаха от него. Как пише в... И паднаха в съблазън поради него. Как отбегват думата съблазън? Да. Вие чули сте някои от хората, които говорят за братата и сестрите на Исус? Чули ли сте, когато четат този стих, да прочитат и следващите? И падаха в съблазън. Чули ли сте го? Честно? Някои от тия пастири. Никога няма да го чуя. Няма. А защото тия, които в момента говорят за братата и сестрите на Исус, те също падат в съблазън. Да. И те сега тук, те се отклониха от него. Кои се отклониха? Тие, които говореха, евреите, нали? И падаха в съблазън. Какво да правим сега с тия хора? Ама не ги критикуем, а те се трудат. Ма те се трудят, ама насекъде вкарват те такива. Сега ако отворим и тук, некъде така на посока и ще видим, че не има нещо, което не са го направи като хора. Не хвърляйте магията във вода и в огън. Не хвърляйте магията във вода и в огън. Не па го е казва кубратон. Да, прилича на това. И сега, като четат хората тая Библия, ще кажа родното място на Исус е Назарет. Други си казват, как бе? Той се е родил в Витлеем. Но както и да е, все пак това е Слово Божие, но защо го правят? Защо? Защо го правят? За пари. 60 лева, не я пипай. Аз се купих за младоженците, да ми е подарък. Нали, обаче некъде отворих на друго место и като видях, какво пише, викам, не. Обаче те ми казаха, ние си купихме, вика, и видехме, че не съответства с това. На мене за 30 лева. Ама иначе е удобно, че вижте как е хубаво, нали, написано като за стари хора, да може да чета. Едра, да. Диската бяха направили един книжарски щан и аз имах 30 лева и той вика, давай ги взимай. Обаче аз викам, кой е правилата? 30 лева. Да. Също. Тогава. Продавате за 30. Както и да е, може да седнете, ние знаем, че Исус стана в Божия хил, да сте гледали, в Назарет и започва да получава в синагогата. Разбира се, там той каза, че прочете от Исаия един пасаж и им каза, че това слово се изпълни днес. В тех и те решиха да го убият с тия думи, защото прави себе си месия, а той си е месия, той си е такъв. И какво става? Тук ние знаем за Яков и Йосия, няма да говорим, много сме говорили, че това нито са му братя, нито са му сестри, нито Яков му е брат, нито Йосия, нито Юда, нито Симон. Сега, има ли между вас някой, който да вярва, че Яков и Йосиф, Симон и Юда са родени от Дева Мария? Не. И че освен това, тя е родила и както проповядват някои лъжливи учители, още 5 дъщери. Има ли някой такъв да го вярва това? Не. Ако има такъв, нека да се моли на Бога, както Снежана. Тя е скрила, че вярва, защото слуша там братята Нестерови, които го проповядват, и се е молила, сестра Снежана стана на нашето събрание в Първо Евангелска и каза, молих се, сънувах Господ Исус Христос. Той ми каза, нямам никакви други нито братя, нито сестри. Оплът. Моите братя и сестри са ние, които слушат Словото Божие и го изпълняват. Нямам такива братя. И ето тя се убеждава. Една жена е била уверена от тия лъжи учители, молила се и Бог е отговорил. И ако има друг, който се съмнява, съветваме го да се моли и да пита Бога, да пита Исус, Господи Исусе, твоята майка родила ли е още синове и дъщери? Имаш ли тук на земята? Макар че е писано в... Хайде да видим Матея. 27-50 и кой беше? И 6. Нали та пише за братята? Майката на Матея 20...
Извинявайте за малко, да, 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 проверим тук пък как е. Дали са го писали както, както е в гръцкия превод. Да, изброява ги Мариите. 55-56. 55. А там бяха също много жени, които гледаха отдалеч. Те бяха последвали Исус от Галилея и му служиха. Сред тях бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и Йосиф. Ето е майката. Да. И майката на Заведея. А какво е да проповядва, че Яков и Йосиф ги родил да е? Значи тук е правилно. Правилно е записано. Така, продължаваме на тази. Той повика 12-те, започна да ги изпраща двама по двама и им даде власт над нечистите духове. И им поръча да не вземат нищо за по път, освен една тояга. Нито хляб, ни турба, ни пари в пояса, а да обуват тук сандали, ама не го вярвам. Прости обувки. Прости обувки. Не го пише сандали, бе. Защо трябва да го нагласяват? И да не обличат нали, две дрехи. Да, да. И сега, питам днешните евангелизатори, апостоли, с прости обувки и с прости дрехи ни ходят да проповядат. С прости дрехи и с прости обувки ни ходят да проповядат. Или се издокарват, колкото се може по-лъскави дрехи да направят впечатление. Брат Иван му е направил силно впечатление това, защото го гледаме в текста и им заповяда, а не препоръча. Не им препоръча. Да. Заповяда им да ходят с прости обувки и прости дрехи. Защо? То има значение. Защото ако са с лоскани дрехи, с мърски и ступани и отидат при един сиромах, той ще се смути от такъв човек. Нема да, да приеме благовестието. Защото благовестието е важно, не дрехата. Не дрехата. Гледах един италиански филм за един такъв благовестител, който, когато отиваше да проповядва на някакъв, примерно, сиромах или беден, покъсан, той се облича като него. Когато отиде да, нали, запомнил съм това, да проповядва на един малък, едно джузе, който имаше магазинче, той отиде и клекна вината ми и застана така срещу него. И той му вика, ама и ти ли си като мен, маничък? И аз съм маничък. Така ли? Какво иска да ми кажа? Искам да ти кажа, че ти имаш една голяма душа, много ценна душа. Ти трябва да повярваш Исус. И така като се смаляваше, филма беше такъв, нали, че той се смаляваше при когото отидеше и се смаляваше. Така че това е заповед да ходим с прости дрехи. И сега Божия църква на времето не можеше в Божия църква да се влезе с връзка. Нали? Така ли беше? Така беше. А сега всички пастири от Божия църква са изтопали с връзките, докарали, нали, да правят, да правят впечатление. С простички дрехи, за да може човека да те приеме. И това е заповядано. Сега, сандали, добре, и те и сандалите са прости обувки, не са някакви слози. Когато влезете в къща, оставайте в нея, докато си отидете оттам. И ако някой не ви приемат, нито ви послушат, когато излизате оттам, отърсете праха от краката си за свидетелство срещу тях. Има ли от вас някой, който като не са го приели, да се отърсил краката за свидетелство срещу тях? Има ли някой? Ето, весела ни завери с Жоро, нашия секо, при една весела, за която ние се молим на вратата, и нея си ни посреща или ни прие, или отпади. Какво трябваше да направим ние с Жоро? Да си изтупаме краката и да ѝ кажа, като идва сега да се молим за весела, съжалявам, изтупах си краката. Сина и да дойде тук да се молим за. Ето, не го правим, а това, това е заповед. Да. Това е заповед, като не те приемат и стопай си краката.
Изтупай си краката. Аз съм си ги изтупал. А? Аз съм си ги изтупал. И си ги изтупал. Когато Данаил Игнатов фана тялото за ушата тук и го изфърли навънка и аз отида да се разправя с него. И виж, ще го фърли, ще го изклони тялото, защото те изобличава. И си изтупа крака. Ако беше го похвалял, не беше да го изтупа. А тялото му направи забележка, че проповядва отклонени работи. Е, отклонени. И Данаил Игнатов го фана за кушата и го изфърли навънка. От първа евангелска номер. Еми не годуват, защото като им кажеш, ето отклонявате. Истина ви казвам, по-леко ще бъде на Содом и Гомор в съдния ден, отколкото на онзи град. Ние не ме представа какво ще стане тогава. Вие знаете какво стана с гадариница и какво жителите на Гадара направиха. Пропъдиха Исус. Махай се от тук, и те искат, отивай се, Исус ще отиде. И после Йосиф Лави свидетелства, че в юдейската война е останал само един човек в Гадара, и той е Гадарин. Всичко е било изтребено. Защо? Защото не го искате, като не искате Исус. Ще дойде време и тия, дето отвърлят Исус, отвърлят Бога, ще трябва да отговарят. И те тръгнаха и проповядваха, че всички трябва да се покаят. Изгонваха много бесове, помазваха мнозина болни селе и ги изцеляваха. Това бяха 12 апостоли, двама по двама вършиха тия дела. И затова тук обръщам внимание на ония, които си мислят, че като са помазвали, че като са се молили, вече им е осигурено небесното царство. Юда Искариотски беше един от тия, които полагаше ръце, помазваше и болните оздравяваха. Запомнете го това. Защото ви питам, ама тия, които нали, изгонват бесове, ама Исус казва, не го казвам аз, той казва, не ви познава, ама в твоето име бесове изгонвали. Изгонвали сте, ама аз не ви познавам. Това е най-страшното, което ще се случи, в съдния ден, когато Исус дойде и да ти каже, не те познавам. Ама цял живот ходих на църква. Не те познавам. И който изопачаваше писанието. Който изопачаваше писанието. Ами следващия път ще говорим за убиването на Йоан Кръстител. За смъртта на Ели тук да го да продължим. Добре, айде и за това да. Цар Ирод чул за Исус, понеже името му беше станало известно и каза. Йоан Кръстител е разкъснал от мъртвите и за това чрез него стават чудеса. Други казаха, това е Илия, а други той е пророк, като един от древните пророци. Но Ирод като чул каза, това е Иван, когато обезглавих. Той е възкръснал от мъртвите, защото сам Ирод беше изпратил да хванат Иоанн и да го оковат тъмница. Това стана заради Иродиада, жената на брат му Филип, понеже се беше оженил за нея. А Иоанн проговореше на Ирод, не ти е позволено да имаш жената на брат си. Иродиада пък го мразеше и искаше да го убие, но не можеше. Защото Ирод се боеше от Иоанн, като знае, че той е праведен и свят мъж и го пазише. Много неща върши според съветите ми и охолно го слуша. А като дойде удобен ден, когато Ирод даде гощавка за рождения си ден на своите велможи, хилядници и първенци на Галилея, дъщерята на Иродиада влезе, танцува и се хареса на Ирод и на са трапезниците му, царят каза на момичето, искай от мене, каквото желаеш ти дам. Тогава и се закле. Каквото поискаш от мене ще ти дам, дори половината от царството. А тя излезе и попита майка си, какво да поискам? Тя отговори, главата на Йоан Кръстител. И като влезе отново бързо при царя, поиска с думите. Желая веднага да ми дадеш на блюдо главата на Йоан Кръстител, а царът се натъжи. Но заради клетвата си и сътрапезниците си не поиска да й откаже. И като изпрати веднага палач
царът заповяда да донесат главата. Той отиде, отсече му главата в тъмницата, донесе я на блюдо и я даде на момиче. А момичето я даде на майка си. Когато учениците му чуха, дойдоха и взеха тялото му и го погребаха в гробищата. Така, може да се върши. Жената на Ирод, когато той се взима жената на брат си Филип, брат му Филип е жив, жената на Ирод бяга, тя е от някакво, не си спомням това, усетно царство. И тая женитба на Ирод за Иродиада става причина за война между това царство и Израел. Той не може да се ожени за жената на брат си, защото според Моисеевия закон, а и според думите на Исус, не може да си, нали, двама братя да имат една и съща жена. Защото когато човека се, първият се ожени за нея, те стават една плът. И тази жена става сестра на брат му. И все едно Ирод се оженил за сестра си. Кръвоотношение. И затова църквата забранява такива. Православната църква, протестантите си карат. Нали, двама братя не може да се оженят за две сестри. Защото втория се жени фактически за сестра си. И затова такива бракове са обикновено да са с проблеми. И така Ирод обаче го прави. Иродиада мрази Йоан Кръстител, защото... Защо? Защото Йоан Кръстител говори истината, говори Божието Слово, говори това, което е казал Мойсей. Не имаш право да имаш братовата си жена. Докато си жив, брат Филип е жив, как си се ожени, не си взимал жена. И Иродиада го мрази и търси изгоден случай да го зле постави. Изгодният случай идва. Сега, според тогавашните закони, на такива рождени дни, евреите не празнуват рождените си дни, между друго. Евреите не празнуват рождените си дни, те празнуват имените си. Християните също празнуваха имените си дни, но когато дойде комунизъм, какво стана? Почнаха да празнуме рождения ден на Ленин, на Сталин, на Георги Митров, на тия ония и почна, народа почна да си празнува рождените дни. А имените дни се изоставиха, защото когато се празнува имените ден, се празнува името на светията, на когото ние сме кръстени. И така Ирод обаче прави изключение. А римляните си празнуват рождените дни и Ирод подражава на римляните. Той решава да си празнува рождения ден. На рождения ден, на именния ден, не могат да присъстват жени. Не могат да присъстват жени. Там присъстват само поканалите, такива съветници, първосвещеници, царски особи и така нататък. Но на имените дни може да танцуват различни, нали, певачки, танцувачки, които да различат хората и така Иродиада да успява да изпрати дъщеря си там, като я обучила, нали, да бъде добра съблазнител. По-добра по танците, така че е направила впечатление на сатрапезниците, на Ирод. И предполагаме, че под влияние на винцето, на алкохола, Ирод се е разпалил и дава едно обещание и се заклева и затова управници трябва да внимават какво обещават и какво се кълнат, защото трябва да го изпълнат. Искай каквото искаш, дори от половината царство и ще ти го дам.
И тя не знае какво да поиска, мало момиче, тича при майка си, майка и използва случая веднага. Обаче вървете какво веднага, казва, искам веднага да ви донесат, чакай да видим тук дали е така. Главата на Йоан Кръстител, трябва да видим и в другите евангелия как. Нали? Главата, да, главата на Йоан Кръстител. Да, отговори. Отговори, главата на Йоан Кръстител. А мисля, че в другите евангелия сега искам главата, сега. Така ми остава. Това казва майката, майката казва главата на Йоан Кръстител, да. А момичето казва, искам още сега да ми дадеш. Още сега. Момичето казва това. А защо още сега? Защото тя си е предполагала Иродиада, че Ирод може да се разкандърди. Сега е добре, добре, ще ти дадем. А още сега, веднага. Не знам дали знаете, но има такова предание, че когато са донести главата на Йоан Кръстител и Иродиада е вземала една голяма игла. Чувал ли си? За езика, да. Да. И е на пола езика на Йоан Кръстител. Е, той е език, ето много знае да говори. Ето много знае да говори. На пола езика на Йоан Кръстител. Аз съм чел некъде, че е по-късно те заминават, нали, Ирод, тя и Соломия, нали се казва, дъщеря и Соломия, дъщеря на Иродиада от Филип, нали, но тя живее в Рим. В Испания, една зима и там пътуват по една река и тя се парзаля там, Соломия, много хубаво танцува на леда. И леда се пропуква и тя пада в реката в леда, затискат я такива ледени блокове и главата й стои над леда. Обаче реката е много дълбока и така я носят ледовете и майка я види, леда главата на дъщеря си, как я отмазва и Господ я наказва за това, че е поискала главата на Йоан Кръстител. Аз доверам, че е възможно, нали? Това е предание, няма го Библията, но това е възможно. И като изпрати веднага пала, царът заповяда да донесат главата. Той отиде, отсече му главата от тъмница, донесе я на брата, и даде на момичето, а момичето я даде на майка си. Когато учениците му чуха, дойдоха и взеха тялото му, бяха гробница. Веднага учениците на апостол Йоан са го погребали и вие сега знаете, в Созопол и къде беше? Там имаше сега ръката, от ръката. Ръката на Йоан Кръстител. И не знаем, не, сега, защото някои казаха, че има 5-6 места по света, където се говори, че там е главата на Йоан Кръстител. И хората ходят на това поклонение. Сестра ми ходи до пол, с нейни приятелки. Ходиха в една църква, в друга църква. Тие казва, ми сигурно е другата църква, в друга църква. Ми не знаеме, може да е другата църква. И така направи се реклама, за да може да тичат там туристите и поклонниците да се пълни Созопол от поклонници. Както и да е, това е... Нали каза, че си имал видение, че това е обикновен човек? Да. Нали, аз се молих това, наистина ли е ръката на Йоан Кръстител и сънувах един наистина, този човек е свят, с бяла, дълга брада, възрастен, около 100 годишен. Това е част от... Неговата ръка. Той е светия, но не е Йоан Кръстител, но е Йоан Кръстител. Нали? И аз показах да си, да, не, не, ти, аз на събища не вярвам. Както и да е. И така, до тук спираме.
наясно сме какво е станало с Йоан Кръстител, но това е тело. Сега някои проповядват, че Йоан Кръстител е последния пророк и няма други пророци. Може би ще го прочетете някъде и аз го прочета тук една книга днес. Йоан Кръстител е последния пророк от Стария Завет. От Новия Завет Елисавета е пророк, Дева Мария е пророк, Исус е пророк. Това е Стария Завет. Как може да се пророк? Йоан Кръстител е последния пророк и кае повече пророци не. Това е Стария Завет, да, но в Новия Завет. Ами Агап, който взема пояса на апостол Павел и каза, че той е пояс, така ще му бъдат бързани ръцете и краката, като отиде в Йерусалим. Ви дъщерите на Филип, четирите дъщери имаха пророчески дар. Ами апостол Павел, защо пише до коринтините? Едному Святия Дух дава да говори езици, на друг да тълкува, на друг пророчество. На друг пророчество, на друг и царителни дар. Не, край вече няма пророчество. Как да нема? Нема. Това не е верно. Ето, говорят на ишлеме така и като е ги засечеме, сърдат се. А вие се препирате. Не се препираме, ние трябва да кажем истина. Исус Христос е най-големия пророк. Дева Мария е пророчество. От сега ще ме облажават всичките роди. Облажават ли? Облажават. Е, някой не е облажават. Е, те от кой род са тия, дето не е облажават? От кой род са те? От Дановото. От Дановия род. Да. И така, сега ще се молиме. Ако имате нещо по прочетеното, една сестра се обади сега, забравих името, тя ми казава в асансьора. Слизам надолу, моля ти се, брат Петър, трети път ми заливат колата с някакви мъртотия. Това може би са магиотици. Какво да правя? Ами, какво да правиш? Моли се и кажи да им се върне той, който е наричал на главата му. Какво да правиш друго? Кой, който е наричал, пише Библия. Който копае яма, сам ще падне в нея. Който гроб копае, сам ще падне в него. Пише го Библия. И това слово ще се изпълни на това, който ти залива. Но има и друго нещо, че един брат Данчо се връща от чужбина и гледа колата му посипана с някакъв бял прах. И брат Данчо взима гъбата и водата, измива колата, прибира се и пада и получи инсулт. Това е било някаква отрова, там се го засипали и през нощта Данчо почина. Ето ви такива доброжелатели. Убийци! Убийци! Така, тук има бележки, ще ги прочета. Мили татко, имам нужда от водителство и изход от тежка ситуация. Моля и за изцеление от болести, немощи и депресия. Моля също и Веселин, и Сийка да се покаят. Веселин и Сийка да се покаят. Брати и сестри, синът и Венци. И има проблем с работодателя си, Бог да даде победа. Внука ми тръгва на училище, Бог да го благослови. Благодаря ви. Амин. Милост Господи, се молим за този внук, има проблеми с работодатели. Господи, моля те, стабилизирай душевното, духовното ми и духовното ми състояние. Избави ме от тъмните сили. Амин. Амин. Брати и сестри, подкрепете ме
два молитва и следването на ехографа да бъде благополучно и благоуспешно. Да бъде истинно. Моля да ме подкрепите в молитва, а Бог да даде изкрутен път в работата. Имам и депресия. Благодаря ви, бъдете благословени, Милена. Милена. Така, други нужди. Да. Кажи, брати, да. За моята племеница Виолета. За моята племеница Виолета имах проблеми, искам Бог да ми дава мъдрост. Има ли проблема? Не знам. Иска някои неща, така Бог да ми дава мъдрост, какво да... Амин, как да постъпваш? Има това. Кажи, здравей. Аз искам да благодаря за моята сестра. Тя беше 8 дни на болнично лечение. Сърдечно смущение. Много добре е сега със сърцето. Ма е малко ти оплашена, като стресна с така. Но сега желая така да слуша Словото Божие, да говоря за Бога. Защото и съпругът и дъщеря и вярва за Бога, това се отразява и на нея. Няма така свободата да се изповяда вярата. Но вярвам, че след това изпитание ще започне повече да слуша и да се интересува от духовните неща. Но благодаря, че малко по-добре със сърцето. Там е сложено нещо тук на Бога. Благодаря, мисля, така, така. Да помисли за духовния живот. Молете се за родини, за внуци. Благодаря, че сте. Да се помолим за Дорофея, утре е на изпит. Може да я благослови, да го вземе успешно. Да се молим и за Адриана. Емил е. Да. И Емил, болни от COVID. Бог да ги изцели напълно. Мирният договор. Адриана, Емил, дай по един мирен договор. Греха. Изповядате греховете си и COVID ще бяга. Добре, други има ли? Не знаеш, все пак няма. Брат Мирослав, сестра Розала и Кристина, сестра Надежда Димитрова, силни болки в кръста и крака. В болница едаш. В болница. Да. Значи сирота работа и мен не боли кръста, защото вчера бъдих картопи, се изкривих от работа. Наведе. Трябва да си даваме сметка какво можем и какво не можем. И си молим и за всички, които ги болят в краката. Сестра Мария, дава и моите крака ме болят, но все пак те още стоят тук. Там една ръка се дигна, ама не, сигурно си направи нещо така. Добре, да си изправим. Слава да бъде нивито Ти, Всемогъщи Боже. Стоиме в Твоето присъствие, Господи Исусе Христе. Молим Те да ни благословиш и да ни помилваш. Молим Те да ни простиш всичко, каквото съгрешихме с думи, мисли и дела. Молим Те, Господи, и тези издатели от библейско дружество да не изопачават писаниите и библиите, и да не говорят от името на велики преводачи, а и допачават писанията, доведи ги до покаяние. А ако го правят с цел да печелят много пари и да създават раздори между християните и да казват Исус е роден в Витлеем, не да е в Назарет е роден, ние те молим, ако го правят умишлено, да ги изобличиш. Амин. И да ги докараш до покаяни. Амин. Молим Те, Господи, и нас да ни пазиш, да държиме чистото и точно и пълно Евангелие. Амин. А не преводи от този, от онзи,
които объркват хората. Ние те молиме, Господи, да ни помогнеш да изпълняваме Твоите заповеди. Алилуя! Да не се кичаме с нови костюми и нови дрехи, а ето ти казваш на Твоите ученици да бъдат облечени простично и обути с простички обувки и да се измиряват и да разнасят благовестието, за да могат да бъдат чути. Амин. Господи, ако сме ти съгрешили с думи, мисли и дела, а сигурно сме съгрешили волно и неволно, съзнателно и несъзнателно, молим се да ни простиш. И да ни помилваш, Господи, защото сме човеци, немощни. Молим те, Отче святи и праведни, погледи милостиво на това малко събрание. През кръвта на Господ Исус Христос, през кръвта на Божия Агнец и благослови всички присъстващи на това място. Амин. Моля те, изпрати Святия Дух върху това събрание. Амин. Дойди, Души Святи, ела между нас и докосни ни с Твоята сила. Амин. Тая сила да види от Тебето на главите ни до петите ни. Алилуя. И да бъдат изцелени всички болести. Амин. Всички болни крака. Амин. Болена. Всички болни ръце, сърца, болни глави, мозъци, болни черни дробове, бели дробове, вътрешни болести. Изцелявай, Господи, и помилвай народа си. Слава да бъде на името Ти. Изцелявай, Господи. Милост и за нашите роднини. Милост за тези души, които се предложиха тук в тези списъци, преди да бъдат написани тези бележки, Ти ги знаеш, Господи. И затова Те молиме да покажеш милост към тях, да ги изцелиш, да ги помилваш. Напълно да бъдат изцелени и възстановени. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за народа ни. Опази България от природни петрия. Опази България от война. Господи, ето има и други откровения. Майката на брат Димчо, ето ти на мене ми говори, че има опасност от война и ние те молим да ги вразумиш ти, а наши управници да не се заяждат с никого. Да, но те молим ти да изпратиш небесна стража. Амин. Над небето на България. Амин. По границите на България. Амин. И всеки, който се опитва да провокира или да води България към война, да бъде разкриван и изобличаван. Защото ти дойде на тази земя да не да донесеш война, а да донесеш мир. Амин. И затова те молим и за мир в душите ни. Амин. Мир в домовете ни. Амин. Мир в страната ни. Амин. Мир в църквите ни. Амин. Алилуя. Алилуя. Мир в Европа. Амин. Мир в целия свят. Амин. Слава да бъде името. Амин. Молим те, Господи, също така, опази и за напред страната ни от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения. Амин. Молим те, Господи, за братовчетката на брат Ивян, доведи я до спасително покаяние. Смили се за тая душа, Господи. Ето той си има една братовчетка, неговите родини си преминаха, неговия дядо Иван. Ме на сърче, когато говорихме с него за песните, как трябва христалите да пеем и да славим Божието име. А ето сега, брат Иван е останал сам с тая негова братовчетка и тя и я смуква света и затова те молим и ти да я привлечеш към себе си. Амин. Ти да промениш живот, съзнанието и ти да я доведеш до спасително покаяние. Амин. Молим те, Господи, и новчето и през Твои някакво изследвания, изцерия изследванията да бъдат нормални. Амин. И тук имаше също такива бележки,
че някои ще се яват на изследване, на екография и други изследвания. Моля те тук да ги изцелиш и там да бъдат здрави. Слава да бъде ли. Ти я знаем, че много хора се ги изцелявал. И мен си ми изцелявал, и нас си ни изцелявал. Всеки от нас може да стане. Молиме ти за брат Мирослав, Господи. Помогни му да се остави в Твоите ръце. Напълно той ме пита какво да прави, какво да прави. Остави се в ръцете на Бога и той знае какво да прави. Но като човек той иска да знае дали има нещо, което пречи на изцелението. Какво може да попречи на Всемогъщия Бог, ако той реши да те изцели. Но това, което той иска, е вяра. Амин. Да повярваш и напълно да му се довериш. Амин. Помогни на Мирослав напълно да се довери в ръцете на Бога. Амин. И ти знаеш какво да направиш, Господи. Молиме те, болките му са големи. Моля те да го изцелиш, изцели крака му. Сега лекарите, които му казваха, това ще стане, онова ще стане, сега му казват, нищо не можем да направим. Те и тогава нищо не можеха да направят. Но той се довери на лекарите. Ето сега, Господи, те дигат ръце. Но ние знаем от опит, че има един лекар над лекарите, който никога не казва не мога. Ти си мощен и силен да изцелиш брат Мирослав. Амин. Да изцелиш крака му. Амин. И болките да изчезнат. Амин. Да се стопи това образование. Амин. В името на Исус. Амин. Брат Мирослав да бъде здрав и изцелен. Амин. Браните на Исус. Амин. Господи, и слава да бъде името ти. Ето. И тия там много добри братя в Германия, които вършат добри дела, но поставят условия, които ти не си поставил. Втори път да се кръщават. А има решение на Вселенски събори, който проповядва повторно кръщение да бъде анатема. Дай сили на Мирослав, на съпругата му, на децата му. Всички те са кръстени един път и завинаги. Няма нужда втори път да се кръщават. Господи, вразуми ги тия учители, да, Господи, които сеят тая ерес и цяла България. Че трябва втори и трети път да се кръщаваме, че трябвало да бъде във вода, па трябвало да бъде течаща вода и така нататък. Молиме те, Господи, да помилваш нашия народ. Молиме те тия, които пострадаха в Карлово, в карловските села, по Пречница, Петрич и други села и градове, където станаха наводнения. Господи, дай да се замислят за смисъла на човешкия живот, че душата е по-ценна, че живота е по-ценна от материалните блага. Ти не се шегуваш, когато говориш, че ще влезне проклятие в домовете, в които има крадени предмети и ще поеде тях и дърветата и камъните. И ние виждаме какво става по целия свят. И затова те молиме, Господи, да дойде дух на покаяние върху България. Амин. Дух на покаяние върху президента. Амин. Дух на покаяние върху Министерския съвет. Амин. Дух на покаяние върху Народното събрание. Амин. Дух на покаяние в полицията. Амин. Дух на покаяние в КАД. Амин. Ето, има чадър над някои разбойници, полицейски чадър. Ние те молим и този полицейски чадър, ако има, разкривай го навсякъде и добличавай ти, Господи. Амин. Алелуя. Слава да бъде нивито ти. Милост за домовете ни, милост за родините ни, милост за майката и страваня на брат Димчо и цели окото и Господи. Амин. И цели окото и да може да вижда и те Библията. Господи, молим те за тия, които са отеснени, болни, измъчени, сестра Розалия, Криси, развържи Криси от тия бесове, които я разиграват, Господи.
Мамри ти я бесове. И освободи я, както освободи Гадарината. Може ли ти да си да я развърши и да освободиш твоя дом, измъчен дом? Моли ми те, Господи, смили се над нас. Помилвай и благослови ни. Благослови роднините ни. Роднините на бащите ни, роднините на майките ни. Господи, молим Те и за това младо семейство, Ани и Александър, Господи, пази ги, да не се отклонят нито на лево, нито на дясно. Те ще живеят вече в Пловдив, сигурно ще ходят в друга църква. Пази ги от фалшиви пророци, от духа на лъже пророка, да не приемат лъжливи учения и да се отклонят, но да държат здравото учение на чистото и пълно Христово Евангелие. Благодарим Ти и славим Те, Господи. Молим Те за разбитите семейства. Сукарай мъжете и жените до покаяние. Да се върнат при жените си, да се върнат при мъжете си, да се върнат при децата си, Господи. И си дават сметка, че заради една или две авантюри ще се събудат в вечния ад и там ще горят вечно. Да, Господи. Да не бъде това. Много разумявай ги, изобличавай ги, разкривай ги. Слава да бъде Димито Ти. Слава на Бога. Милост за народа ни, Господи, предстоят ни избори. Ние Те молим и Ти и отговори. Крадлив народ, крадливо правителство. За това Те молим, доведи народа ни до покаяние, за да имаме покаян народ и покаяно правителство. И покаяни управници и променени управници. Слава да бъде Димитът. Благодарим Ти, славим Ти, величаваме Ти, Свято Троице и сега всички заедно искаме Ти да се помолим. С молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и правени, и като се молим да казваме. Отче наш, Творец си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Духа, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъпти от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духът Светаго Господа животворящия който от Отца изхождат
вечния век. Амин. Казвай, Павче, има ли видения? Така да, Мирослав, още преди да почне молитвата. Значи виждам една погребална катафалка и ми се казва да погребе греховете си. И второто, което имам, е категорично, просто подробно да се покая по мирния договор, изповед, пост и молитва. Той казва, че всеки ден се покаява по мирния договор. Не хубаво. Всеки ден. Но има някоя грешка в него, защото той не се остава напълно в ръцете на Бога. Аз мисля, че той не може да се довери напълно, да каже, ето ме такъв, какъвто съм Господ. Грешен съм, покажи ми греховете, изобличи ме, разобличи ме, но искам да се поправя. Ами там некъде, аз казах на един човек нещо, т.е. за това Господ няма да те, че си казал на некого нещо. Това, аз това виждам. Няма достатъчно вяра да се отпусне в ръцете на Бога. Или няма достатъчно доверие. Много хора искат да станат светци, за да отидат при Исус. А Исус дойде за грешниците. Не е дошъл. Той го каза. Не съм дошъл да призова праведници на покаяние, а дойдох да призова грешниците. И много често ние го виждаме, аз го виждам. Грешници, големи грешници. Идва при Бога, Бог го изцелява. А някой такъв, който сега, много хора си мислят, че са праведни, защото не пушат, не пият и какво още? Не ходят на кино и на театър, по жени не ходят, си мислят, че са големи светци. И сега баща им го завели при тоя Иван Вълков. И като го награбили, там им го казали. Нема да пушиш, нема да пиеш, нема да пиеш, той казал. Абе, аз се махай до тук, аз ще ходя при Петър Велев тогава. Оставете ме на мир. Можеш ли ти, който пушеше и аз, който пушех, да ми кажеш, нема да пуши, аз на другия ден да ми пуша? Ми не може. Ако Бог не те освободи, не можеш. Господ трябва да те освободи. Той човек трябва да дойде до покаяние. Да се изповяда грехове, да каже Господи, опитвам се, ама не мога, помогни ми, той ще ти помогне. И ти му, понеже ти не пушиш, не пиеш и мислиш, че си голем цветет. Ама ако ни се разрови живота, ще видим какви светци сме. Ще видим какви светци сме. Само, че си дал повод на некои да хули некои друг, си грешни. Пред Бога сме толкова грешници и не мога да си представим. Ето аз съм ви казал, аз съм дал повод. Иди кажи на Петър Велев да не псува. Аз съм готов да се хълна. Откакто съм поверил, така дума от устата ми не е излезна. Псовня не е излезна. И Господ ми проговори на самите. Ти напсува това сираче чрез устата на колегите. Ти каза лоша дума на това дете и те почакат да псува. Виждате колко сме недостатъчни. И сме с претенция. Ама аз говоря елици, ама аз имам видение, ама аз съм. Какво си ти бе, човече? Грешниче. Грешниче. И затова моля ви се, като дойде нов човек, такъв, който за първ път и да... Идейте за... Ти няма да пушиш, няма това на пан, няма да ходиш на кино, няма... Христо власт. На един пастир дошъл му на гости. Чичо и цо, ти обичаш ли Исус? Да, обичам. Що обичаш Исус? Защо имаш радио? Защо имаш телевизор? Значи, щом обичаш Исус, ти не трябва да имаш радио. Ти не трябва да имаш телевизор. И щом като не имаш радио вече, ти си големия светец. И трябва да знаем информация, да имаме кой за времето утре ще вали. Сега, нямам телевизор, но имам такъв, как се казва тия големите телефони? Смартфон. Да, смартфон. А не имам телевизор, ама си гледа нали, по цял ден. И нема, и радио нема. Човека, ама цял ден слуша музика. Еми какво, за какви се правиме, на какво се правим? На варосани гробници. Варосани гробници, това сме. Така че, аз усещам, той иска сега от мене, говорихме вчера ли беше доста време,
И казва, ама аз искам да знам какво да направя. Ме остави се в ръцете на Исус. Остави се, ето, оставил съм. Ама остави се, не си ще оставил. Ти искаш ти да направиш нещо за твоето спасение. Не можеш да го направиш. Не можеш, бе, човече. Направено е. Освен покаяние. Твоето спасение е направено на Голгота на кръста. Ти само трябва да отидеш при него и да му кажеш. Грешник съм, такъв съм. Това направи. Господи, моля ти се, грешен съм, недостоен съм. Да отидеш при него. Но като му нямаш доверие, а защо му нямаш доверие? Защото лъже учителите са те научили, че трябва да бъдеш светец, за да отидеш при Исус. А Исус не вика светците. Исус взима грешници и ги прави светци. И затова грешниците, и затова той казва, блудниците, прелюбодейте, пияниците преварват ви в небесното царство. Преварват ви, защото те виждат, че са загубени. Загубени и тичат. Ето ме, Господи, вземи ми. Давай, Пане. Ами трудно ми е да Мирослав, нали? Иска човека, боли го, разбирам го, боли го кръка. Лошо е, ма какво да направим, ако беше повярвал, когато ми се даде това откровение, че Бог ще го да не дава да му взимат биопсия, защото Бог ще ги отсира това место. И той направи точно така, както аз го видех в себе. С бор машина. Вика, с бор машина 10 мм бургия. Ми пробиха, вика, бедро. И вземаха биопсия. И от тогава започна неговите проблеми. Ако беше послушал, и сега той това трябва да каже. Господи, не послушах, не повярвах, прости ми неверието. Моля ти се, прости ми. Да се изповяда това, че не е повярвал. Еми аз миналия път имах точно непослушание. Аз искам много да благодаря на Бога, защото разбирам го Мирослав напълно. Защото 2009 година летех наляво, надясно, напред, назад с колелото. Паднах, струших си крака. И Господ направи така, чрез лекарска грешка. Казаха ми, че не ми е счупен крака и аз, добре, отивам си вкъщи, но следващия път, след няколко дни, се оказа, че крака ми е счупен, но доктора каза, нищо не мога да се направи, стоиш в покой и това е. Обаче аз се доверих на Господ и му казах, Господи, ти направи каквото трябва. И изпълних целият режим, който Господ ме водеше. Дори ме докара до количка, да стоя на количка и да вървя с количка. И ето сега, изобщо не знам, че ми е бил счупен крака, но крака ми е бил счупен. Но никаква болка, нищо. Целта е послушанието, аз разбрах. Защото тичах напред-назад, а като застанах в къщи, на количката, седа пред компютъра, гледам на сестра Цветанка Дойнова, колко такива свидетелства и хиляди свидетелства изгледах, какво ли не изгледах, всичко изгледах и Бог ме крепеше и усещах една огромна сила. Така че и Мирослав трябва да го направи това нещо. Но продължавайте да се моли за Мирослав. За Бога всичко е възможно. Абсолютно. А ти каза, Господи, помилвай ни. И виждам Господ как милва едно малко дете за изцерение на различни болести да бъде според вярата ви. За братовчетката на нашия брат една овчица върви. Овчица. Ей, Иване, овчица не е коза. Казал. Не е коза, овчица е. Овчица ще е овчица. Ще се върне, ще дойде при Господ. Овчица. Дай Боже. Да. Бедствието, което се е случило, не е само за наказание и изобличение на тия хора, а да има и добротворство, което се прояви в огромна степен. Единия ден, точно на 6 септември, 600 души бяха отишли там доброволци да помагат. И между другото, ако не са доброволците, там няма да се разчисти с години. А вече доста неща са прочитени и разчитани. В трудното има и добротворство. Друг, има ли някой? Някакво откровение?
Кажи. Когато ти говориш за нали, това, че да не се гордееме, че не пушиме, не пием и така нататък, и ми дойде една мисъл, какво имаме, което да не сме получили? Какво имаме, което да не сме получили от Бог? Ние, християни, ние, какво имаме, което не сме получили? Да, няма за какво да се гордеем, че не пушим, не пием и така нататък, нали, над другите. Такъв смисъл, че всичко сме получили от Него, освобождението от греховете ни, пушане. Еми, вижте, а то, ако те гледа един невярващ човек, ще каже какво имаш толкова, за толкова се хвалиш той Господ, ако той е богаташ. Мисля, че всичко сме получили от Него, всичко. И за изборите гръмна едно оръдие, което значи, че ще има... Ще има някакво... Вест. Някаква интересна вест за изборите. Ще спечели някой, който хората ми очакват, че той ще спечели, защото той писма на хората, той ги лъжи, оле ги лъжи и те... Кажи, Бойка, ела напред, ако имаш да кажеш. Ами искам да се помолим, предлагам нуждата на една... Какво искаш? Една... Ела тук. Молитва. За една молитва. За? За една жена, която е приятелка на моя приятелка и съученичка. И която е моята съученичка, нейните родители са безнадежно болни и двамата. Значи баща и е, обаче са възрастни хора и ако може се помолиме, бащата е спукал язва и след това са го приели с перитоница му оперирали и сега не може да се събуди, държат го на командно дишане след тази операция. Да, една седмица, може би и може би и десетина дена вече и жена му пък са над 80 годишни и двамата. А вярват ли? Вярват. Каза, че вярват, а пък жена му от притеснение получава инсулт и не я приемат в болница, друга болница. Инсулт. И дъщерята казва просто не знае какво да прави. А ти защо не ги предложи преди молитвата тия хора да се молим, а сега след? Извинявам се. Извинявам се, защото... Немаше ли? Да, закъснях, аз закъснях. А, сега да иде. Да. А пък и трудно някак си се решавам да предложа и така. А за тебе за да се молим? Да, и за мен. Да, казват се за... Ще за... ходиш ли на кални бани? Еми не, те свърших вече, те ще се връщат. А, те заминаха. Те заминаха, добре. Са, ще се връщат, за съжаление, много съжалявам, а не успях да отидам. Да. Друг някой да има откровение? Казват се Трендафил и Стоянка. Мъже и жената. Тия хора се казват Трендафил и Боянка. Ще Стоянка. Моли в... И Стоянка е жена му и дъщеря е Мария, която се е притеснила. Да не е твоята приятелка Мария. Не, не, друга не, Мария. Добре, тя е приятелка на моя съученичка. И добре, добре. Друг някой има ли закъснял да предлага някой? Не, какво не, става с твоя съпруг? Нещата още не са. Пак така, по същия начин върват, живея с тази жена. Но продължавам да се моля Бог да даде най-доброто за семейството. Каквото е волята Божия. Еми, ще се молим за всички такива. Аз искам друг въпрос да задам. Вие да ме посъветвате. Днес ми предложите... Това малко по-близо, да те чува по-добре. Искам съвет от вас. Днеска ми предложиха, сформира се група, която трябва да замине за Турция, 150 човека, които да са разпределени в градовете там за изборите, да могат да седат за турните. И на тебе ти предлагат. Предложиха ми, да. Отивай, няма проблем. Нали, все пак, не знам, дали няма да сгреша пред Бог за това. Е, защо да сгрешиш? Ти си така разбреха. От партия ли ти предложиш? Ами, те са партии, те всички са партии. Не, може. БСП е партия. Може служебно по някакъв начин. Еми не, значи Корнелия Нинова, партия БСП, те си набират хора, които да ги заведат там, за да могат, нали, да обслужват хората, които ще гласуват българи, които живеят там. Ама там ще бъдеш в комисия ли? В комисия. Еми, няма проблем, те ти плащат там. Плащат, то за това ще отидеш, защото не мога. Плащат си, там и може да отидеш. Не е проблем, нали? Ама Корнелия Нинова казва. От квотата на БСП. Еми, какво да правим?
тя е, сега не знам, аз не симпатизирам към нито едни, просто... Един ще има там от БСП, друг ще е от СДС, друг Бойко ще прати. Знам. И ще има, но всички там да не се карате вие от комисията, а да, да внимавате да не хитруват. И те, и вие, и те. Да, да. Защото такива... Аз съм малко, малко резервирана към тия неща. Тонов камар ти един в тази комисия и докато изпратили на банка там пълсите документите и гори, Барабоя, Цонка го знае. Ония, пълсивите прикове, тап-тап-тап, червени бюлетини. Не, работи, аз не върша. Аз за това питам просто. Ако там, ако те хванат в такова нещо, вече е грах. Да, да, да. Не, не. Правиш голем грах, ако участваш в такава лъжа. Не, не, не. Такова нещо, Бог ми свидетелче. Колко са гласували, толкова край. Това, което аз чувам и казвам. Крадлив народ, крадливо правителство. Край. Свят народ, свято правителство. А нашия народ свят ли е? Не. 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 Добре, завършиме. И край на молитвите, и на кърпичките, и на това. Да, да. И какви командари. Господи, простините, го направихме пак на пазари, се намираме в Божия храм. Алилуя! Молим те и да промислиш за едно добро правителство в България. Да, Господи. Но разбира се, вярваме, аз вярвам на твоите думи, че зависи от народа ни. Ако народът се покае и се промени, ще има и промяна. Амин. Ако народът лъже, че се е променил, няма да има и промяна. Да, Господи. И затова, каквото и да дойде, който и да дойде на власт, каквито управници да дойдат, ние ще славиме нашия Господ. Алилуя! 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 Защото знаеме, че Господ царува. Алилуя! Господи, сега те молим да помилваш това семейство, този човек, който е в кома и жена му са тежко болни. Колко ли такива хора има лежат по леглата по болниците? Да, Господи. Господи, моля те да се смириш на тия човеки. Освободи го от смъртта. Върни го към живота. И дай му шанс, ако не се е покаял този човек, да се покая. И благослови и дъщеря му. Ако тя е съгрешавала и със своите грехове, е помогнала баща и майка и да стигна до това дереже, защото знаем от Словото Божие, че при нечестиви деца страдат родителите, а при нечестиви родители страдат децата. Амин. Ние те молим и тази Мария да се покае. Амин. И да вика към тебе за милост и простиш греховете, и родителите да бъдат помилвани, да се покае по верния договор. И ние се молим да ни освободиш от всякаква наследствено обремене, да разруши всяка клетва, проклятие, заклинание. Молим ти за тази сестра, която изаливат колата. Господи, опази я и защити, ако това са магиотници, върни магиите на главите им. Амин. Защото си казал, че магиотниците ще горят в огненото езеро. Дай им шанс за покаяние. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. По целия свят, Амин. От сега и до века, Амин. Алилуя! Мир дай на България, Господ! Амин.